И здравейте, уважаеми зрители! Днес ще снимаме клип как да си изтеглите музика от YouTube. Без никакви сайтове, никакви. И така, влизате в браузъра. Влизате в YouTube. Така. И избирате си някоя песен. Коя? Примерно знам на Айна, тя е готина. Тази, примерно. Цъкате на нея. Може и спра звука. Стига да вреди. Така. И копирате и тук. Копирате. Отивате и пишете YouTube MP3 Converter. Ето това. Конвертер. Това. Ще сложа в описанието линк. И това го триете. И поставяте тук това, където сме копирали от тук. И цъкате. И ето. Цъкате Download. И изчакаме да се свали. Тя е бърза. И така. И ето ви песента. Само да сме тук. Така. Ето ви песента. Изваждате си я. И пускате. И купувам на Макс. И това беше от мен. Аз отново бях Симон Иванов. Дано са ви помогна. Довиждане.